Добър ден, уважаеми колеги! Започва редовната пресконференция на председателя на Националния съвет след вълненията и трепетите, които преживяхме при полета на министър Ненчев. Вече сме спокойни и можем да започнем. Не знаем, предполагам, че се кацнали. Заповядайте, господин Миков, за... Благодаря. Изпълнителното бюро обсъди редица въпроси, свързани с политическата ситуация в страната, с ситуацията в Европа. Включително обсъждахме въпроси за предстоящата работа в парламента, не само през тази седмица. Не може да не ни тревожи констатацията на някои европейски издания, че мерките с 3 милиарда за Турция за сега не дават резултат. Продължава бежанската вълна, или по-скоро не се наблюдава някакъв осезаем спад след договорката между Европейския съюз и Турция. Българското правителство дължи на българските граждани отговор на големия въпрос какво се случва с Шенген. Не може Орбан да е човекът, който по-високо от нашето правителство да поставя въпроса за включването на България в Шенген и покриването на България от мерките за осигуряване на външните граници. На предишна пресконференция, преди Нова година, говорихме, че става въпрос за шенгенските граници по отношение на контрола, засиления контрол. Тревожат ни процесите на едностранно дерогиране на шенгенските правила и премахване и въвеждане на контрола, на граничния контрол в редица европейски страни. Внимателно ще следим този процес, този тревожен процес, извън формалните изисквания на Шенгенския кодекс. През настоящия сезон за нас е от изключително значение дефинирането на границата между управляващи и опозиция. Тази седмица ще започнем, ще потърсим за разговори политическите групи, парламентарните групи, които не са в управляващото мнозинство, за обсъждане на вот на недоверие към правителството. Темите предишния път ги очертахме. Разбира се, ние сме отворени да обсъдим и други въпроси. Има редица политики на правителството, които предизвикат все по-голямо обществено недоволство, критичност, граничеща с кризисност. И освен здравеопазването, демографската политика, политиката по отношение на отглеждане на деца и майчинството, все по-настойчиво се очертава неспособността на правителството за справяне с престъпността. Особено за честивите случаи на тежки флагрантни престъпления в последната седмица са един индикатор. Един индикатор за отсъствието на политика в тази област. Очевидно, служителите на МВР са силно демотивирани от така наречените реформи. Знаете, ще се отнемат социалните придобивки, после няма да се отнемат, после ще се отнемат неясно как и на кого. Води и до тази тежка ситуация по отношение на овладяване на престъпността и натиск върху престъпността в страната. Внимателно следиме увеличаването на данъците в общинските съвети. Очевидно е, че управляващите са притеснени от големия дефицит, който се формира в общините. В тази връзка е и предлагания законопроект от министър Горанов, който тепърва ще видим и ще заявим позиция по него. Но натрупването на такъв половин милиарден дефицит е един системен риск за бюджета на страната и за нормалното функциониране на местната власт в някои общини. Ще бъдем изключително настойчиви да получим пълната информация
в кои общини се формират тези дефицити. Защото има риск правителството по политически причини да подпомага едни или други общини. Нещата трябва да бъдат прозрачни, трябва да бъдат поставени на законова основа. А също така и очевидно не е отпаднало намерението за въвеждане на данък храни. Това е онази продължаваща линия на невидимите резултати от днешното управление. Никой не обещаваше увеличаване на данъците, а то се случва с едни или други действия на правителството и управляващото мнозинство. Това са нещата. С такива въпроси се занимавахме на фона на тези пиар упражнения, които поставят българските министри в ролята на кучето лайк. Ако ви е познато, кучето белка също. Това не може да подмени реалния дневен ред на страната. Благодаря. Благодаря Стефан Стефанов за някои организационни проблеми и приема на нови членове в БСП. Не, той за десантите трябваше, за посещение. Уважаеми госпожи и господа, добър ден и от мен. На 8 и 9 януари се проведоха срещи с граждани на народни представители от парламентарната група на БСП лява България в областите Разград и Силистра. На първо място искам да ви информирам, че срещите протекоха при много сериозен обществен интерес. С оглед на тези срещи за двете области изведохме въпросите, които бяха поставени най-настойчиво от гражданите. За област Разград искам да ви информирам, че в областния център в община Разград тече своеобразна политическа чистка. 20 служители на общината са поканени да напуснат срещу обезщетение в размер на 4 работни заплати, което формира сумата от 50 000 лева. Тепърва ще проучим в дълбочина въпроса, но считаме, че най-малко не бива да се подхожда по този начин, тъй като това са дългогодишни служители на общината, доказани професионалисти, а и тези 50 000 лева биха се отразили сериозно на общинския бюджет. В област Силистра основните въпроси, които бяха поставени, бяха свързани с демографската ситуация в страната, с подобряване на условията за раждане и отглеждане на деца, а именно беше поставен въпроса за диференцираната ставка на ДДС за детските стоки и въпроса за изравняване на майчинството с минималната работна заплата. Това са въпроси, които парламентарната група на БСП лява България поставя вече доста време. Очевидно има отказ на управляващите да се занимават с тези въпроси, но в същото време има и обществена чуваемост, обществен интерес към тези въпроси, а именно децата да станат основен приоритет на страната. Основен държавен приоритет с оглед тежката демографска ситуация в държавата. И на финала искам да ви припомня, че раждаемостта за 2015 година е най-ниската от 1945 година насам. Благодаря. Само две думи. В момента в страната протичат събрания във всички основни партийни организации. Обсъдихме също така функционирането на организационните съвети в Хасково, в Пазарджик, в областните градове, което трябва да доведе до оздравяване на партийните организации, до установяване на същинския състав. В същото време тече и прием. Вчера бях в Ловеч, където бях много приятно изненадан от желанието на млади хора с висше образование, на активни хора да влезат в редиците на Българската социалистическа партия. Очевидно, че прогнозите, че опозицията като статус на БСП ще се отрази зле, поне личи, че не се доказват от желанието за членство в Българската социалистическа партия. Хора активни, хора млади, много приятно бях изненадан.
Благодаря ви, колеги. Въпроси? Канал 1, БНТ. Господин Миков, казахте, че не сте се отказали от идеята да искате вод на недоверие, но може ли малко повече информация да кажете коя е сферата, която според вас е най-възможна да поискате вод на недоверие? Това е единият ми въпрос. И други от КРИБ поискаха оставката на министър Бъчварова. Вие бихте ли подкрепили една такава позиция? Ние не подкрепяме бизнес организации. Ние, и мисля, че бях достатъчно ясен, но ще повторя, очевидно не съм бил разбран, смятаме, че има условия за вод на недоверие, включително в сферата на вътрешната сигурност и борбата с престъпността. Случая в Овча купел, който е системен, продължаващ дълго време. В столицата на България по улиците не се осигурява сигурността. Знаете, че имаше в предишната седмица и инциденти. Не бива държавата да изпуска контрола върху ситуацията, за да се стигне до обществено напрежение от типа на това, което се случва по улиците на немските градове. А напрежението в глобален план, тук в Близкия изток, виждате, че ескалира, което е също заплаха. Ползвам случая да изкажа съболезнования на турското правителство, на посланика на Турция по повод терористичния акт, поредния терористичен акт на площад Султан Мехмед. Що се отнася до вота на недоверие, също мисля, че очертах три теми, които ще бъдат предмет на обсъждане с парламентарните групи, които също споделят разбирането, че правителството не се справя с ситуацията, с управлението в тези сфери. Ще ги повторя. Здравеопазване, демография, вътрешна сигурност. Разбира се, имаме достатъчно мотиви, мога да започна да изброявам мотиви за всяка една от тези теми, но това е въпрос, който ще се дискутира с другите парламентарни партии, парламентарни групи, които ще участват в един такъв вод на недоверие. И независими народни представители, да не ги изключваме тях. Така, Мария Папазова, Ива Николова, флагман К2. Мария Папазова, вестник. Не, искат допълнение колегите. Аз ще ви отговоря за оставката. Вижте, смятам, че за оставката на Бъчварова. Още когато беше предложена Румяна Бъчварова за министър на вътрешните работи, позицията на БСП лява България беше, че всъщност фактическият истинският министър на вътрешните работи е министър-председателя Бойко Борисов. Днес той потвърди това свое действие, тъй като той практически защити Бъчварова и пое лично отговорността със свикването на това извънредно съвещание при него, защото стана ясно, че в отсъствието на министъра, на главния секретар, на шефа на криминална полиция, все пак някой в държавата трябва да вземе съответните действия. Министър-председателя от тази ситуация, от тук нататък, поема абсолютната и пряка отговорност за дейността на Министерството на вътрешните работи. Стана ясно, че проекта на закон за МВР беше оттеглен в навечерието на Коледа. Очевидно се готви нов, според който 20-те заплати ще бъдат заменени с 10 за така наречените новопостъпили или зайците в МВР. Така че имаме доста сериозни напрежения. Това, което каза господин Миков, е съвършенно вярната постановка. Имаме демотивация на служителите на МВР да си вършат функциите по закон и по длъжностна характеристика. Те живеят в условия несигурност, в условия, в които очевидно политическото ръководство не решава техните проблеми и не може да отреагира на всекидневните, злободневни ситуации, които ни спохождат. Без значение дали това са инциденти на границата, обири,
на банкови автомати, на банкови клонове и така че това е. Все пак периметърът е достатъчно широк за търсене на вот на недоверие. Ние още преди нова година обявихме, че започваме консултации, че обсъждаме въпроса. Има ли още някакви по тази тема? Не. Всъщност дадох думата на Папазова. Заповядаме ли? Благодаря много. Господин Миков, вчера предшественика ви Сергей Станишев призова да се търси кандидатура за президент от БСП, която може да обере и центристския вод. БСП да намери кандидатура, която може да обере и центристския вод, както и да започнат да се водят разговори с другите леви партии. Вие съгласен ли сте с неговата теза и планирате ли да инициирате подобни разговори? Разговорите с другите партии не са спирали. Не са спирали. На първо място в рамките на БСП Лява България, а и с други леви формации. Леви патриотични формации по актуалната политическа обстановка. Смятам, че говоренето за президентските избори не бива да замъглява основните, главните проблеми пред страната. Това е един процес, който някои се опитват да изместят още от началото на годината. Аз смятам, че той в Българската социалистическа партия ще се случи след Конгреса. За нас важното е политиката, за нас важното е опозиционното поведение и създаването на ясни алтернативи на днешното управление, на неолибералния модел, на модела на либерална демокрация, който много често излиза извън рамките на Конституцията, достига до странни разбирания за естествените права, според някои представители на големи европейски държави. Това са големите въпроси за демокрацията в България, за свободата на словото в България. Спират се предавания в Националното радио, свалят се предавания в Националната телевизия. Ръководителя на СЕМ реагира като трите маймуни. Смятам, че имам предвид онези трите с ушите, с очите, с устата. И всякакви такива атрактивни неща, заявени на висок тон или атрактивни картини, в които, пак казвам, министри се използват в ролята на кучето лайка да пробват летателни средства, не могат да скрият големите проблеми пред българските граждани. Това за президентските избори ще му дойде времето. Няма да се ограничим в разговорите с никого. Но първият голям въпрос е какъв президент иска България. Какъв президент може да възстанови онзи авторитет на президентската институция, който е необходим, който да бъде еднакво отдалечен, който да не се включва във вътрешно политическите спорове. Вие си спомняте, че няма друг президент, освен сегашния, който по такъв брутален начин да атакува правителство, да атакува парламента. Ако ще избираме някакъв такъв, ние няма да участваме в това. Големият въпрос е преди това в годишнината, 25-та годишнина от Конституцията, да се проведе разговора за мястото и ролята на президентската институция в конституционния модел. А не кой ще бъде кандидат на една или друга политическа сила и каква котерия ще се оформи около него. Вие анонсираха започване точно такъв дебат в неделя. Точно какъв? Място
Ами чудесно. Чудесно, нека върви дискусията. Да върви дискусията. АБВ и другите партии от управляващото мнозинство трябва първо да си изяснат, ще има ли обща кандидатура в рамките на управляващото мнозинство. Видяхме тяхната колаборация на ниво местни избори. Виждаме я сега в общинските съвети. Да видим как ще им се случи по отношение на предстоящата кампания за местни избори. Но столовете на президента и вице-президента са само 2. Благодаря. Ива Николова. Първият въпрос е какво означава да се изясни опозиционността на партиите или депутатите в Народното събрание. Втори въпрос е свързан с това. Понеже се говори отново за промени в изборния кодекс, и в работата на Народното събрание, вероятно, ще има ли някакви постъпки от ваша страна да нямат право депутатите, които са избрани пропорционално, да остават в парламента след като напускат парламентарните си групи, защото те независимо от кого не е много ясно. Са независими. И трето, защо според вас, господин Мерджанов специално... Кое не е ясно, че не разбрах? От кого са независими? Да. Ще ви обясня. Добре. Господин Мерджанов, престъпна криминогенната обстановка, както я наричат, много напомня 90-те, така, началото, някъде до 97 година. Как си го обяснявате? Само с демотивацията на служителите или има някакви други процеси? Защото 100 пъти я прибарвахме тая престъпност, но това, което се случва, като че тя въобще не е помръднало нищо. Там даже се е развила. По отношение на какво означава да се изясни опозиционността. Нормалното функциониране на парламентарната демокрация трябва ясно да определи кой носи отговорност за правителствената политика чрез подкрепата на правителството. Чрез подкрепата на бюджета на страната, чрез подкрепата по отношение на вотове на недоверие към правителството за определени политики на правителството. Това значи да се изясни опозиционността. Защото напоследък стана модерно хора, които са участвали в формирането, налагането, прокарването и кадровото осигуряване на политиката, да казват, че са срещу нея. Кои? Да ви ги чувате постоянно. Последен пресен пример са част от реформаторския блок, да не объркам някое наименование. Опита на редица формации, партии, народни представители, хем да опонират на политиките, които очевидно удрят тежко българските граждани, хем да участват в екстрите на властта, това трябва да се спре. Това е вредно за демокрацията в България. Трябва ясно да се изясни кой къде е. Когато казваш, че си в опозиция, ти го доказваш чрез участието и гласуването във вотове на недоверие. Няма как да си в опозиция, представители от твоята партия да участват на различни етажи на властта и да казваш на българските граждани, аз съм опозиция. Не си никаква опозиция. Това означава, не знам дали съм достатъчно ясен. По втория въпрос, императивният мандат беше отменен с новата конституция. И след изборите всеки народен представител представлява всички български граждани по конституция. Втория въпрос или първия въпрос е за политическия морал. Когато влизаш от листата на една партия, и тук няма значение дали изборът е пропорционален или мажоритарен. Една голяма заблуда в българското общество предполага, че едва ли не мажоритарните избори не са партийни. Мажоритарните избори са също партийни.
Спомняте си най-пресно 2009 година. Говоря за парламента на местно равнище, едномандатните райони за кметове, те също са партийни. Така че политическия морал предполага за изясняване на отношенията между народните представители и партията, която ги е издигнала в листа и регистрирала за участие в изборите. Но въпросите на морала като че ли последните 10, 15, 20 години все повече отстъпват в политиката и за това доверието на гражданите в институциите, в партиите, в политиците е на такова дередже. Смятам, че трябва да се помисли как независимите народни представители, които все повече се увеличават, ще могат да реализират правата си. В момента правилника ги ограничава. Независимо дали става въпрос за възможности за формиране на парламентарни групи, каквато възможност правилниците от по-предишни периоди на народните събрания в България познават, или функционирането им като независими народни представители. Но сегашният правилник на Народното събрание силно ще ограничава възможностите за изява на независимите народни представители, които доста станаха вече. Силно. И това е доста изкуствено поддържане на цялост на парламентарните групи. Чрез ограничения. И ограничаване на възможността на народните представители, която те имат по Конституция. И дискриминиране на независимите народни представители. Знаете, че и от нашата група излезе един. Това по този въпрос. Само накратко да отговоря. Всъщност, криминогенната обстановка, състоянието на криминогенния фактор опровергава категорично твърденията на управляващите, по-специално на ГЕРБ, на министър-председателя за стабилността в държавата през 2015 година. В края на годината се случиха събития, които съвършено резонно поставиха съмнения от въпроси за намеса на други държави във вътрешните работи на страната. Поставя се под въпрос икономическото развитие и пак декларативни изяви от сорта на 4,5% икономически растеж, преборване с контрабандата, а всъщност ликвидация на утвърдени митнически структури, като прибавим и битовата престъпност, стигаме до този общ отговор. Българското общество живее все по-несигурно и все по-нестабилно. И това е в резултат на действията на сегашното правителство. Аз слушах с интерес сутринта Биков, който говори, че отново престъпленията са намалели за 2015 година, но това никой не грее, никой не топли. От тая гледна точка, действително, отговорността се носи само единствено от министър-председателя. Той се нагърби с тази отговорност още по времето на смяната на Вучков с Бъчварова. Ние го предупреждавахме. По-честно, по-легитимно, по-справедливо би било той да бъде и вътрешен министър. След като очевидно работата в това министерство не вървят. Господин Миков подчерта въпроса с опазването на границата. Ние ще зададем конкретни въпроси. Колко метра са изградени от това допълнително съоръжение? Докъде стигна процеса с назначаване на нови гранични полицаи? Как вървят конкурсите? Как върви административната реформа, която ние още от тази трибуна подкрепихме, че в пленарна зала ГЕРБ могат да се радват на тази подкрепа, ако разбира се тя е добре оразмерена във времето и социално оправдана към служители. Само че до този момент никакви конкретни действия не са на лице. Колегата от Флагман. Да, благодаря. Господин Миков, ако позволите една забележка, вече не се казват независими народни представители, не членуващи в парламентарна група. Мисля, че това не е случайно, защото независим народен представител е друго понятие.
Основателна ви е бележката с оглед текста на правилника. Да. Иначе въпросът ми е дали, понеже разбрахме, че приоритета за БСП вече е Конгреса, дали вие лично сте решил да се кандидатирате отново за лидера на партията? Друг въпрос. БСП, смятате ли, че може да разчитате на ДПС, на подкрепата на ДПС на президентските избори, с оглед на конюнктурата политическата? И третия ми въпрос е казуса с свалената охрана на господин Местан. Смятате ли, днес генерал Атанасов каза, че инициативата е била на главния секретар на МВР. Смятате ли, че парламентарна комисия трябва да се занимава с този казус? И важен ли е този казус за вас? Само не знам как решихте, че приоритета за БСП е единствено Конгреса. Ние до сега говорихме за приоритети в опозиционната дейност на БСП като парламентарно представена политическа сила. Иначе Конгресът, той си е важна политическа задача за БСП, така или иначе. По устав и съгласно края на мандата на това ръководство. Конгресът е важен и за държавата. Конгресът е важен за държавата, защото в цяла Европа и в света неолибералната политика... Включен е. Някой ме заглушава тук, може би Мерджанов прави тази работа. Неолибералната политика търпи доста сериозни провали. Социалната държава е силно смачкана и смятам, че това са важни въпроси, които и дискусията до Конгреса ще очертае като път и политика, който БСП предлага на България. Дали ще се кандидатирам, ще реша. И когато реша, ще ви кажа. Много зависи от оценката и от желанието на партийните организации, на партийните членове за курс и политика на партията. Това е вторичен въпрос по отношение на въпроса каква политика провежда партията. Вие знаете, че БСП не е лидерска партия и този въпрос не е от такова първостепенно, първенстващо значение, каквото е в политическите проекти, каквито са другите. Заради това БСП тази година ще отбележи 125 години, а други партии ще отбележат 5, 10 или 15 години от тяхната кончина. По отношение на Движението за права и свободи, на предишната пресконференция, мисля, че заявих ясно своето очакване за политика на Движението за права и свободи, включително на парламентарно равнище. И това се потвърждава от факта, че ние ще потърсим контакт и с тях, и на първо място с тях, по поредността на парламентарните групи, при обсъждане на възможностите за мотивиране и внасяне на вот на недоверие към правителството и крайно дясната му политика в секторите здравеопазване, демография и за провала на сектора сигурност. Третия въпрос беше? Какво да ви кажа? Да, господин Мерджанов. Аз ще отговоря на този въпрос. Вижте, преди господин Атанасов, доскорошният председател на Вътрешната комисия, да задава подобни въпроси, нека той да отговори за собственото си поведение по време на гласуването на Закона за Националната служба за охрана. Защото, надявам се, вие си спомнете, че единствената последователна парламентарна група, която беше против приемането на закона в този му вариант, беше тази на БСП лява България. Ние имахме определени несъгласия както по обхвата на охраняемите лица, така също и за извънредно надутия щат на Националната служба за охрана. Само че тогава господин Атанасов като председател на Вътрешната комисия и като представител на реформаторското мнозинство в парламента
охотно подкрепиха Закона за Националната служба за охрана. Имаше известно несъгласие между първо и второ четене, но като цяло може да видите разпечатките от гласуванията. Какво да ви кажа? Смятам, че има много по-важни въпроси днес пред гражданите, пред обществото. Ето, въпросът за свободата на словото. Определено смятам, че е много по-важно да се обсъди този въпрос с оглед случаите на сваляне на предавания, на сваляне на предавания, ахчива, какво е това? Филм, разследване, на журналистически разследвания, защото той е принципен въпрос. Ако това продължи така, за каква свобода можем да говорим в обществените медии в България? Виждате, че това е и европейска тема. Този процес върви. Или примерно, как се снабдяват с стоки от първа необходимост хората в тези 1600 населени места, за които отпадна субсидията на кооперациите? Как? Това никой не го интересува. Тия хора живеят високо в планината. Защо трябва да ни интересува? Има по-важни въпроси за охраната на политиците. Как да не става ясно? Има си началник службата. То у нас доста неща са неформални. Аз мисля, че тук става въпрос за контрол и отчетност. Нека в съответната комисия да се интересуват, ако искат. Не смятам, че това е най-важният въпрос. Виждам, че се опитвате да го превърнете в най-важния, но не е най-важният. Колегата от К2, след това Ива Капкова. Радио К2, Константин Костов, господин Миков, господин Мерджанов. Върховният касационен съд спря производството за несъстоятелността на Корпоративна търговска банка. Как това ще се отрази на банковата стабилност на държавата и интересите на кредиторите и вложителите? Как ще коментирате отказът на ВСС да провери речта на председателят на ВКС Лозан Панов и подкрепата, съдийската подкрепа, която получи той? И последният ми въпрос е: през новия политически сезон ще бъде ли БСП такава опозиция, която не е винаги против и може да постига консенсус с другите парламентарни групи в името на националния интерес? Благодаря. БСП никога не е била априори опозиция. На предната пресконференция ви казах, че ние ще подкрепиме едно ускоряване на разговорите на правителството с Русия и с Европейската комисия за реализация на проект през България, с който да се транспортира газ през територията на България. Пример. Виждате, че и правителството натам води работата. Има и редица други въпроси, по които не сме били на всяка цена опозиция. Не знам откъде сте останали с такова впечатление. Но много е важно като политическа партия да бъдеш последователен. Голяма част от загубеното доверие, ние от БСП оценяваме, че сме го изгубили, защото в годините не сме били последователни. Последователни като опозиция, последователни и на власт. И сега нямаме право ние. А другите, както искат. Що се отнася до решенията на Върховния касационен, на някой апелативен градски районен съд, не бих си позволил да ги коментирам. Още повече, че не съм запознат достатъчно с фактите, за да мога да дам някакъв коментар. По отношение на Висшия съдебен съвет, не съм запознат с мотивите, с които етичната комисия, нито с гласуването в тази етична комисия или пленарния състав на Висшия съдебен съвет още. Етичната комисия. Не съм се интересувал, но аз самия съм заявявал позиция по отношение на поведението на председателя на Върховния касационен съд. И тя е много ясна. Че както аз не бива да коментирам решенията на Върховния касационен съд, така е добре
председателя на Върховния касационен съд да се въздържа от непремерени оценки, които поставят в един кюп всички политици в България. Всички парламентаристи, всички закони. Това е въпрос от елементарната необходима институционалност и разбиране за разделение на властите. Не може да искаш ти да си крайно чувствителен, когато някой нещо каже за работата на едната власт и в същото време винаги да виждаш сламката в окото на другия. Това е част от проблемите на България. Всеки да прехвърли някому други му отговорността. Мисля, че онзи ден в писмото и до посланика имах повод да спомена, че върховенството на закона се доказва с решенията, с актовете на съда, а не с интервюта, с декларации, с други работи. Разбира се, всеки има право да заявява и позиция като граждани. Но истинското му роля за утвърждаване на върховенството на закона е с актовете, които постановява в съдебната зала. Благодаря, Ива Капкова. Моят въпрос беше точно за френския посланник. Дали той вече побърза да ви отговори или пък френския външен министър? И втория ми въпрос е БСП. Как ще се противопостави на готвеното въвеждане на пръстови идентификатори в здравеопазването, което се готви за да навлезе до няколко месеца до пролетта? В социалните мрежи вече граждани се възмущават и се готвят да протестират. Вие като опозиция, а и като юрист, смятате ли, че това би било противоконституционно? Не съм мислил по този въпрос чак за противоконституционност. За нас това решение е неприемливо. За нас е още по-неприемливо, ако тази база данни, както се появи в печата, бъде предоставена и системата бъде ползвана от Турция. За нас това е неприемливо. А как ще се противопоставим? С всички законови парламентарни средства. По отношение на... френски посланник. Нямам такова бързане аз тук за 2 дни. Не очаквам. Може да има отговор, може да няма. Аз специално бях длъжен да кажа какво мисля по повод на такова поведение, на такива заявления, които не почиват на действителността, а на субективната представа на един човек, който няма право в качеството на службата, която до такава степен да борави погрешно с фактите и да прави политически внушения в една страна, която го е приела гостоприемно. Получил е агреман. Други въпроси, колеги? Не виждам. Благодаря на всички за участието. Пожелавам на всички успешна парламентарна седмица в отразяването на събитията от парламента и извън него.